не може да се класира за Европа, смисъл този отбор, това е цел мин. Така че всичко друго, освен участие в Европа, ще провалят отбор, така че според мен ще зали на края да държим място. Смяташ, че днес показаха на добра, че ли върхат малодежи? Ами, първото време, първите 15-20 минути, според мен стояхме горе-долу добре, след това виждате малко отбор сме много. И публика, много публика в Пловдив, известен с това Ботев, явно ни повлия малко и публиката. И така, в следната част на първото време стояхме добре, определено. А второто по време постигнахме целта, си карахме гол, което е най-важно за половина. Ние обявявате за третото място. Да,